си ви представя шампион по акротанци Ина Иванова. Ина е спечелила купища медали от множество състезания, но не само този факт я прави успешен модел за нашата жива реклама. Тя на първо място е уникален, вярващ и добър човек. Да, и няма нищо изкуствено по себе си. Вижте този кадър. Снимахме реклама за Ford Mustang, любимата ми марка автомобили. В края на снимките заваля наистина поровен дъжд и гениалният ми мозък реши да постави на капака на Мустанга. Не на предния капак, а на покрива, върху самата кола. Само я погледнах и след третата дума тя беше готова да изпълни кадъра. Такова разбирателство между модел и фотограф е незаменимо в работния процес. А сега ви оставям да се насладите на още нейни кадри, а аз отивам да подготвя следващата фотографска история. Щях да забравя още нещо много важно. Ако имате приятел, който има всякакъв талант, като рисуване, спорт, гимнастика, танци, актьорско, пратете му това видео или не това, а предишното, което ще видите в галерията ми, нека да се свържи с мен. Благодаря!